Сега да ви предложа някои артикули. Този фритюрник е 140 лева. Тази роза е 30 лева. Това е форма за кекс силиконова, 15 лева. С различни цветове. Тази е 15 лева. Този прахосмокачка е 40 лева. Тази прахосмокачка е за 65 лева, 600 волта. Волта? Еба, мамо, еба. Тази самообразначка е 15 лева. Преносима е, не е водостойчива. Въпреки че има снимка, че е водостойчива. Тази раница може да си зареждате телефона чрез свободния USB. Струва 30 лева. Това е комплект ранички с несесер и подпоне. 40 лева.